Добър вечер, приятели! С вас отново Лариса Василева, вашият персонален гид в света на Siberian Wellness. Днес ще поговорим за една тема, която може да ви е позната, може да не ви е позната. Със сигурност сте чували тази дума – антиоксиданти. Какво знаете за нея? Знаете ли каква работа вършат те? И ако знаете, може би не знаете дали точно на вас ви трябват. А ако сте сигурни, че точно на вас ви трябват, знаете ли какви антиоксиданти да изберете? В днешното видео ще се опитам да ви помогна да направите своя правилен избор и да си отговорите на въпрос. Трябват ли ми антиоксиданти? Този разказ, който ви очаква, го правя по материалите ето на тази книга. Препоръки на професор Гичев за използване, правилното използване на биологически активни добавки. Защо е важно да приемаме биологически активни добавки с антиоксидантно действие? На първо място трябва да знаем, че окислителните процеси, толкова важни за нормалната работа в организма, протичат при участие на кислорода, който ние вдишваме постоянно. Обаче, тук има едно важно уточнение. При определени условия, определена част от О2 се превръща в високоактивна и много токсична форма О3. Така се образуват свръхактивни свободни радикали. Вероятно сте чували за тях. Тези химически активни съединения предизвикват увреждане на клетъчните мембрани, а това на своя ред води до разрушаване на клетката. Тези процеси на окисляване на липиди се предизвикват от радиация, ултравиолетово облъчване, електромагнитни полета, студ, всякакъв вид вибрации, стрес, особено хроничен, замърсена околна среда, алкохол, особено злоупотреба с него, тютюнопушенето, мазна храна, която често употребяваме, и за съжаление всички лекарства. Тоест, какъв е нашият извод? Организмът на човека постоянно изложен на риск и тези окислителни процеси предизвикват редица много страшни болести. Такива като радиоактивна патология, инфаркт, инсулт, диабет, рак, хепатит и цироза на черния дроб, язва на стомаха и на 12-пръстника, болестта на Крон, различни инфекции, хронични заболявания на дихателната система, сезонни простудни и вирусни заболявания и всички видове алергични дерматити и екземи. Обаче има добра новина. Природата се е погрижила в нашия организм да има антиоксидантна система. Но за да работи тя, ние се нуждаем от допълнителни незаменими антиоксиданти. Нашата компания предлага цяла серия биологически активни добавки с антиоксидантно действие. Сред тях са супер антиоксидант формула 3 извори на чистота, новомин или формула 4, вита германи, органичен селен, органичен цинк и 3D Protection Cube. Аз днес ще ви разкажа по-подробно само за един от тях. Ще ви разкажа защо този продукт наричаме супер антиоксидант. Ще поговорим за формула 3 извори на чистота. Балансирана комбинация от най-добре изучени антиоксиданти,
които взаимно допълват един друг. На първо място тук имаме комплекс от основни воднорастворими антиоксиданти, които работят в нашите междуклетъчни пространства. На второ място комплекс от масно-разтворими антиоксиданти. Именно те защитават липидните структури на клетъчните мембрани от лошото окисляване. На трето място комплекс ферментативни антиоксиданти, такива като цинк, селен, мед и манган. А това вече са активни центрове на ключовите ферменти на антиоксидантната система. Именно в това можем да открием главното предимство на тази сложна формула, че антиоксиданти в нейния състав въздействат върху всички звена на сложната антиоксидантна система в организма. За формула 3 в пълна степен важи правилото. Събуди се, направи гимнастика, почисти зъбите, закуси, а сега задължително изпи една капсула от формула 3. И така всеки ден. Помни, че организмът ти не може да синтезира антиоксиданти и не може да се ги съхранява за дълго. Не можеш да изпиеш цяло шишенце наведнъж и да бъдеш сигурен, че си се защитил за месец напред. И много важно да уточним. Абсолютно всички изброени продукти са създадени на базата на натурални биологически активни съединения, органични микроелементи, високотехнологични екстракти от корени, листа, цветове и плодове на различни билки и плодчета, което позволява да препоръчваме тяхната употреба за много дълъг период от време, практически постоянно. Така че помни, броят на наши потенциални клиенти, които трябва да употребяват, а ние да им препоръчваме наши антиоксиданти, е значително по-голям, отколкото обикновено си мислиш. Беше ми приятно да бъдем заедно. До нови срещи!